актьор. Преслава Мръвкова, певица. Рейчел Роу, певица. Цвети Чендова, певица. И това са всички певици, които познавам. Всъщност няма повече. Драгомир Симеонов, много популярно лице в глас от радио. Павел Владимиров от Здравей България, от Нова телевизия. Емил Джасим, той е учител по история, дори се оказа, че е преподавал тук на някои хора. Делян Илиев, който наскоро издаде стихосбирка, която е много готина. И аз се препоръчвам на всички, въпреки че не помня как се казваше книгата. Добре, анонимно е заглавието. И Йоана Мирчева, много известен в близкото бъдеще сценарист на гениални творби. Това са хората, които ще видите. Накрая на вечерта ще ви кажа кои са авторите, които са писали, тъй като никой не се възпротиви на това да му споменем името. Ще започна с един кратък текст, който много държах аз да прочета. Писал го е Добри. И мисля, че е страхотен увод на това, което ще чуете тази вечер. Знаех си. Аз и знаех, че така ще стане, ама гона пак слушах хорските акъли и пак не я докарах до никъде. Защо по дяволите трябва да слушам някого? Защо за пореден път се предсаквам, доверявайки се на доброжелателите? Не пораснах ли достатъчно, за да взимам сам решение? Ами сега отрязах ги всички. Сега какво да правя? На къде да тръгна? В какво да се превърна? Да се изолирам и да полудея в самота или да се върна сред тях и да се правя на луд? Сякаш нищо не се е случило. Знаех си. Аз си знаех, че така ще стане. Защо по дяволите се опитвах да съм нормален сред ненормално невежите? Защо просто не си останах луд сред лудите интелигенти? Знаех си, че бунтът ми да накарам нормалните да полудеят малко, така просто за кеф, няма да се получи. Аз и знаех, че така ще стане, ама все още вярвам в лудите, ония истински луди, дето движат света напред. Ония, дето изобретиха всичко, което ни заобикаля. Ония, дето и занапред ще са основните подиграчи на живота, защото имат смелост да са ненормални. Аз и знам, че искам да съм луд. А вие?